И здравейте на всички, аз съм Беги Гейминг и това е епизод 7 в моя сервер. Да, и с Sunny Boy, по-скоро с Sons Beach, който беше в 6 епизод. И копахме с него и намерихме диамантите. Намерихме се от СЕ, снимах епизод, но не спря толкова всичко за мен. И да, поне света не замина, не знам как така, но си беше запълнотен. И сега оголемявам тук. Събрали сме малко санд. Не малко, много. Тук разширявам сега. И то по-натам ще стане още по-голямичко. В момента просто да си разширявам така. Да стане по-големичко, да може да се строим повече тук. Но толкова мисля, че толкова ще стигне да направя сега това. И това е просто информативен епизод. Честовете не знам как така са станали такива. Аз даже точно сега ще се теля тези черпак, че бях в един сървър, бях в втори сървър. И видях, че са Christmas честовете, реших, че нещо от сървъра, но предполагам нещо от Minecraft, защото съм с дефолт текстчер. И ето като единичен чест червен подарък. Е, тук има хички някакви, но на когато е по-големия зелен, на хичките са някакви по-такива готини. И да не знам, не съм се усетил кога са станали такива честовете. Какво направим? Ще направя малко стълби. И ще продължа градките, които съм започнал. По-натам вече в епизоди, след като направя на цяло градките. В епизод ще показвам, нали, вече как строим там окончателно постройките. И така нататък. Така както сме ги направили обаче. Ще ги правим ето така. То така, това което ще се получи като края резултат, аз съм го направил в един сървър на Creative. Даже може ако искате да пишете в коментарите, аз ще ви го покажа в един клип. Да зададите горе-долу какво ще се получи, когато всичко е готово. И горе-долу какви постройки ще има вътре. Сега главно ще съм тук такива стълбички. И няма да е много дълъг епизод, ще направя малко така две частички е такива градки. Ще сложа тук стълбичките. И ще припича епизода, защото не се снимат дълги клипа, пък трябва да кача нещо. Ай, не мога да кача, не знам, да ви обясня. Аз въобще съм снимал как сме правили тия стени, ще кажете нещо, че идвам. Даже лично Sunny Boy ходи в горичката, дето е до нас, да събирам глупости. Дървета и да. Най-вече ми свърши дървето. И много какво ви кажа, някакво да кажа. Тоест чува какво да правим. И тук сега ви трябва да спада стълбата. Трите блока. Две, три, четири. Тук трите. Окей, ето така се получава. Нещо такова. Какво да кажа, може ще има channel update и какво ще има в този channel update. Може би няма да качвам вече само на Minecraft, ще качвам на разнообразни игри, може на флаш игри. На какво ще може? Може да забравяме тук така да съм. На всякакви неща може, на не се заради човече, на League of Legends. Ще стане на League of Legends, сега сте на League of Legends. Съжалявам, ако някой искам. Може на Team Fortress да снимам. Кажете просто в коментарите, аз нямам никаква идея просто какво. Да снимам, може ще има
в описанието на Строуполу една анкетка да кажете на каква игра да снимам. Защото сега точно не мога да ви кажа на какви игра мога да снимам. И на какви ни се снима и ще качвам редовно. Най-надобно да взете на Minecraft ще качвам. Може да ще има channel update, ще направя някакви коледни тъмбнейли, които ще се останат така, защото ме мързи да направя на стоп channel update. Пък и с времето клиповете нарастват и не са малко клиповете да ги направиш на бързо тъмбнейлите, да ги смениш. Те са към 20 клипа, те 20 клипа ти отнемат 30 минути. А и отделно, че трябва да се изчака да се актуализират от YouTube. И да си стават както си трябва. И просто да. Те вече стана. Ще ми сложим тях. Ето ги. И да. Това за това епизодче. И следващия епизод ще е много по-интересен. Стените вече са завършени. Вече може да има повече играчи. И вече ще започваме къщички. Тук постройки често. И мини и всичко. И да. Това е шутен, надявам се ви е харесало, харесате типа, споделете го и се абонирайте.